И какво става хора, като цяло преди някъде един-два дена написах на chipgames.bg за спонсорство, защото видях, че сайта е нов и по чудо те приеха. Сайта, както казах, е нов и е супер ефтин и не случайно се казва chipgames.bg, защото както виждате, аз от FIFA не разбирам, но може да си купите 100 000 някакви койни за само 14 ля човек. Това е супер яко. Може да си купите рандом... Чувате ли го то? Чувате ли го играе Battlefield 1? И я вижте за колко... Ето тук от Cheap Games дах им на тия 4 лева и ми даваха Battlefield 1. Сега представете ли си това какъв е кефа, брат? Може да си купите рандом Steam Key, от който може ти се падне, гледайте си ако може ти се падне GTA 5, може ти се падне и всеки такива, брат. Само да видя, то някъде пише, ама... не, това не е VIP-а. Не е това, не е VIP-а. Това е от 1 до 20 ля. Да. Може да купите Sims 4, брат, и то Deluxe. Що ме Deluxe, значи е нещо много яко. Може да си купите за 5 кинта, брат. Може да си купите Rocket League за 6. Тук всичко може да се сменя. Така, може да си купите. Ама обаче искам само кажа, защото половината хора ще кажете, че това е скам. Ама не е скам, защото вижте сега, с договорено този първо ще получавате акаунт, на който не може да смените паролата имейл. Което означава, че може би други хора играят, не съм много запознат. В моят акаунт от една седмица никой не е влизал. Възможно е, видяхте ли? Може да купите Battlefield 4, брат, за 7 ля. Ма тук не знам дали така седат нещата. На който мога... ето виж, това всичко можеш да смениш, брат, това е Battlefield 4, аз дори не знам колко пари в Steam. Аз знам, че не е ефтин. Защото мой да е ефтин. Но... може да купите и Арк. Искате ли с вашите шити приятели, брат, да си играете Арк? Арк да си цъкате, брат. Може пак да получите, смените всичко мога. Може всичко да смените. Може да си смените, може да се казвате Калчо 1, 2, 3, може да се казвате Калния 1, 2, 3, всичко може да се кажеш, брат. Може да си купиш и плеера на Battleground, което е супер яко за 12 ля. И това остава всичко за вас за винаги, брат. За вас за винаги. Чухте ли това? И вместо за 15 кинта, вие получавате 20% намаление. И 12 ля намаление. Не, да. Всъщност е точно така. И фенбойчетата на Майнкрафт, вие може да си купите Майнкрафт аккаунт за 10 кинта, брат. А той принцип е 50. Представяш си, човек? Мога да сменя всичко. Ма искам сега да ви покажа нещо по-яко. Може да купите и за 2 ля Майнкрафт. Кефи ли ви това? Обаче, тук не може да смените нищо. Тук може само да си играете в Hypixel, MyPixel там. А това, Minecraft премиум аккаунт за 5 кинта, може да смените всичко, без имейла и паролата. Абе, като цяло може да смените почти нищо, ама може да смените скина името, което, така как ми е изписал майско точно. Така, може да смените всичко, ама не, като цяло не може. Какво? Това от 10 лева аккаунт. 10 лева си е баси шикер. Брат, това е GTA 5. GTA 5 за 10 кинта. Вижте, получите имейл, парол на Social Club и може да ги смените. Трябва да ги смените веднага, брат. Това е супер яко. GTA 5 е... Мълче! Може да ги смените, тя е около 100 ля. Не знам колко, не съм запознат. Но все пак. Вижте, това е за 10 кинта, брат. Това си е без пари. Може да си купите и For Honor. Може да си купите и Watch Dogs 2 за 5 кинта, брат. Може да си купите The Division. Абе, брат, баси ще кера сайта, честно. Може да купите Rainbow Six Siege. Или мама Watch Dogs, брат, е сайт, отивам да изпрося пари от нашите. Чухте ли? Вие трябва да сте така, трябва да просите пари от майка ви, баща ви. Трябва да бъдете шикера хора и да си купите игрите от тук. Защото ако си ги купите от някой друг факан сайт, няма да сте толкова навътре. Тук е най-готиното, защото може да си купите цели за 8 кинта. И знаеш ли кое е по-яко, менче? Може да си купиш вместо за 8 кинта, може да го купиш за по-ефтино. Защото като използваш моят код, получаваш някакви проценти отстъпка, която е супер яко. В момента ще изпиша ето тук кода. Трябва много се кефи, защото като използваш моят код, ще ставаш велик и помагаш на мен. Всъщност не знам дали ми помагаш да получаваш на себе си повече пари. По-точно всъщност не получаваш повече пари. Ми даваш по-малко пари, човек. Аз вече не знам колко горе. Просто като погледна този сайт и губа ума и дума. Почнах да пея работа, извинете ме. Ако използвате неговия код за отстъпка, ще получите цели 5% отстъпка. 5% ли получавам? Да, 5%. Ще вземете чисто. Както и да е. Нали ви казах, че по-рано, че има VIP Steam Key, брат. То Steam Key, виж какво мога да получите. Counter-Strike, може да купите Daisy, GTA 5, Флатила. Знаете колко пари стоят това? Това струва 5 кинта. И обаче не ги гледайте това. Това е тук бъгъл, брат. Това е бъгъл. Това няма как да ги получите тези неща.
Ко? Видях серия сам. Повечето игри тук са траш, ама виж сега, ако дадеш 100 ля и ще купиш само и такива, може да се падне това. Ама няма смисъл, защото като да дадеш 10 ля, може да си купи GTA 5. Кефи са сега, кефи са. Искам ти кажа, че това е много малко траш, ама какво те интересува, брат? Това е мега як кей, брат. Това е най-мощното. Друго, какво може да си купите? Може да си купите 10 неща от Origin. Това е супер яко, брат. Това е най-мощният сайт, брат. Как да не го харесаш? Мога да се свържете между другото с тях само по Skype, мисля, че можеш. И по Facebook страницата им. Може им по имейла им. Сега ще ви кажа кой е имейла. Mass Effect Andromeda! Да, новата Mass Effect, която е най-бъговата, но пак е за 10 ля, брат. Бе, това е най-мощният сайт, буквално. Даже има доживотна гаранция. Това е живот, брат. Играта е много тъпа. Много ма нерви играта, но що ми за 10 ля, аз бих си купил. Това е много мощно. И да, като цяло ще видите доста често неща от Cheap Games в канала ми, защото аз се завръщам. Аз се завръщам и пак съм тук. Всички пички ще дойдат при мен. И може да посетите и на един друг канал, който се казва S1BG. Няма да има линк за него, защото той не заслужава. Нали така, бе? Реви сега, реви. Но нали имаш GTA 5, що ревеш, бе? Имаш и Battlefield 1, може да си купиш и Minecraft. Може да си купиш факаната Minecraft. Знаете ли откъде имам GTA 5? От Cheap Games BG? Та хора, това беше моят траш клип, който вие получихте, защото аз получих нови спонсори, които са мега яките, брат. Не са някакви там тъпи сайти от Desktop Max, някакви такива, брат. Не, няма такова нещо. Това е Cheap Games BG. Това беше малко траш клип и като цяло, да, всъщност канала му ще бъде в описанието и да, това беше края на клипа. Дано да съм ви... Какво каза? Ти рекламираш ли са? Ти рекламираш ли са? Ти рекламираш ли са? Той се рекламираше, не заслужава. Това беше хора, довиждане, дано ви хареса, арабай пичо.